Здравейте, уважаеми потребители! Днес ще разговаряме с адвокат Милена Миткова. Темата на днешния разговор е покупка на жилище с банков кредит. Здравейте, адвокат Миткова! Здравейте! Мислите ли, че покупката на жилище с банков кредит е добър вариант в настоящата пазарна ситуация? Настоящата пазарна ситуация има своите плюсове и своите минуси. За съжаление няма как. Плюса се изрази в това, че цените на жилищата се сринаха буквално и е вече много по-достъпна покупката на жилище или търговска площ за повече хора. От друга страна се сринаха и доходите. Така че като краен извод бихме могли да кажем, ако имате сигурни доходи, купете жилище с банков кредит. В момента лично аз смятам, че е изгодно, тъй като лихвите по банковите кредити паднаха, доста от банките преосмислиха условията си по отношение на различни такси и така нататък.